Здравейте хора, аз съм The Big Boy BG и днес ще играем играта Endo Parasitic. Ако ви харесва този контент, ударете един лайк на видеото и се абонирайте, за да не изпускате такива видеа. Така, нека да започваме. Take to Dragon Moon. Grab the syringe. Да, май там трябва да го набия това. Окей, минаваме от тук. Да, нека да го изпуснем този господин. How convenient. О, това не е добре. Колко сте вие, бе? Добре съм. Трябва да ги сложи тия патрони. Това пистолет как се използва? Ага, задържа се да съм бутон. Иди да пазя патроните. Благодаря. Но този господин не ми харесва. Да сложим наново. Като ми стигне да гърдите тогава. Да го набием едно. Да минаваме нагоре. Бих казал. Патрони. Какъв си ти, бе, смешник? Да, давай, без лошо чувство. О! Нека да минем от тук. Заради мен револвера. Да внимаваме, хора. Да вземем тия патрони и тия. Какво съм мисля, че ме не барика. И добре, хора, това беше играта Endo Parasitic. Значи тази игричка беше кратичка, но забавна. Положено и мисъл в нея. Така, хора, надявам се път да ви е харесал. Ако е така, ударете един лайк. Аз бях The Big Boy BG и чао!